Къде съм? В залата на Страшния съд. Страшния съд? Не се безпокой, Чарли, ще отидеш в рая. Всички кучета отиват в рая, защото за разлика от хората, кучетата са по-добри по природа. Верни и мили. Верно е. Добре дошъл тук. Където ще правиш каквото пожелаеш. Мази на хубаво местенце си имаш. Ще ядеш каквото ти хареса. Ела с мен към климата с постоянна температура. Поддържаме 73 градуса. Все още работим по скалата на Фаренхайт. И за мен е добре. Добре дошъл тук, където няма трескави надпревари с плъхове. Боже! А цари ред и спокойствие. Добре дошъл тук, където си мъртъв. Какво? Искаш да кажеш, че аз съм... студен като камък. Не мога да повярвам! Аз съм убит! Трудно ми да намеря тук добри постъпки, но нека да видим. Той ме уби! Моля? Има грешка! Не искам да умра! Сбъркали сте ме с някой друг? Бях изигран от един мръсен плъх. Всъщност този плъх е куче, но неговата кола ме прегази. Тък му се бях избъкнал от затвора, тък му се върнах в града. Ей, трудно ми е да обясня. Мога ли да говоря с началника ти, защото не искам да умра? Добре дошъл тук, където ще правиш каквото пожелаш. Сбъркали сте ме с някой друг? Ще се смееш и ще пееш по цял ден. Ей, слушай, времето ми още не е изтекло. О, изтекло е, няма грешка, ние знаем всичко. Убиха ме в разцвета на силите ми. Карфейс ще те убие. Ей, това трябва да е штанда за часовници, а? Ей, така може да се каже. Виж, този часовник е твой живот. И е спрял. Не можеш да го навиеш или нещо такова. И да те върна обратно? О, не, не. Никой не може да се върне обратно. Служи си лапата тук. Защо? За книгата на житейския ти път. Тук е записано всичко, което е било и което ще бъде. Прекрасно. Много ви харесва тук. Искаш да кажеш, че няма никаква изненада или нещо такова? Не, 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 ние знаем всичко. О, прекрасно. Облаците, тревата, въздуха. Рай е прекрасно място. Никакви изненади. Искаш ли да потанцуваме? Искаш да кажеш, че ако си стоя тук, ще знам предварително дали нещо ще се случи. Знаем как става всичко. Трябва да си учила танци. Имаш чувство за ритъм. Необичайно за уипит. О, зови ми се свят. Всичко е толкова прекрасно тук. Така добре планирано, подредено. И това ме подлудява. Искам да отида в Бразилия. Там е интересно, вълнуващо. Никога не съм бил там. Някой ден ще отида. Приключения, опасности, любов с непозната. Нека ме очаква изненада. Слънце грее, а казаха, че ще вали сняг. Весело е и не знаеш какво ще те сполети. Щастие или поредица от беди. Сърцето ми бие тъй силно и бързо, когато се впусне в приключение дръзко. Нека ме очаква изненада. Не е ли прекрасно? Светът изглежда мрачен, ти се чувстваш неудачник и хоп! Изведнъж, само в миг, кокъл в чинията ти се появил. О, Чарли, помни, там долу е светът на използваните коли, на разбитите мечти, далеч от ярките звезди. Но това не е краят, не е и за скитник окаян. Не обичам да крада, но тази сделка не ми харесва. След 3 секунди тя ще разбере. Почакай, ще видиш. Чарли, какво правиш? Тя ще бъде... Какво криеш зад гърба си? Тя ще бъде... Чарли, не навивай този часовник. Изненадана! Чарли! Никога няма да се върнеш.